Радвам се, че си тук. Случвало ли ти се да имаш да вземаш решение и да премислиш за кой ли път различни варианти, да се луташ, да търсиш, да загубиш съня си дори и все да не стигаш до отговор? Не се тревожи. Това вече е минало. Защото днес ще ти издам една малка тайна. В сърцето ти винаги знае отговора. За да установиш обаче надежна връзка с сърцето си, трябва да повишиш енергийното си ниво. А това става най-лесно и бързо, като предизвикаш у себе си две високо вибриращи чувства. Благодарност и любов. Замисли се. Можеш ли да си едновременно тъжен и благодарен? Едновременно ядосан и благодарен? Ето за това те каня на това кратко медитативно упражнение, в което да се свържеш с сърцето си и да се обърнеш към него с въпрос, който те вълнува в момента. Защото, както вече казах, сърцето знае всички отговори. И така настани се спокойно, удобно. Сложи ръка на сърцето. Затвори бавно и спокойно очи. Поеми дълбоко дъх. И издишай бавно и спокойно. Или използвай друга техника, която ти помага бързо да се отпуснеш, да влезеш в състояние на релаксация. И когато почувстваш, че си достатъчно отпуснат и спокоен, формулирай въпроса, който искаш да се зададеш. Формулирай го точно, ясно и еднозначно. Ако искаш, го изречи на глас. След което си спомни за един човек, който ти е много важен и когото много обичаш. Представи си го пред теб и си спомни всичко, което сте преживяли заедно. Как те е подкрепил. Колко обич съществува между вас. Погледни го мислено в очите и се отблагодари за това, че е в твоя живот, че е част от твоя живот. След което си спомни за един особено важен за теб момент от живота ти. За един особено щастлив момент от живота ти. Когато си взел важен изпит, или си се родил дете, или си бил на особено красиво място сред природата, или си се случило нещо друго страхотно.
Спомни си този момент. Извикай го отново в съзнанието си, съживи го в съзнанието си. И се представи как сърцето ти се изпълва с благодарност за този момент. Цялата ти благодарност за този момент сега е в сърцето ти. После премини мислено през днешния ден. Ако е още рано, то направи това с вчерашния ден. И си спомни за всички малки чудеса, които ти е поднесъл деня. Спомни си колко са безценни. Усмивката на някой, едно цвете, приятелски жест или неща, които ти си направил за някого. Спомни си. И нека всички спомени текат в сърцето ти. Цялата ти благодарност тече в сърцето. Позволи си тази дълбока благодарност към хората, които обогатяват живота ти, към хубавите преживявания, към малките и големи чудеса. И сега е моментът да зададеш въпрос към сърцето ти. Почакай малко. Вслушай се. Нека благодарност изпълни всяка клетка от тялото ти, цялото ти същество. Представи си как благодарността с всеки следващ дъх, с всеки следващ удар на сърцето все повече се увеличава, докато една усмивка се разлее по лицето ти. Може би вече си получила отговора. Може би ще го получиш малко по-късно. Може би е просто само импулс. Нещо, което ще ти помогне да стигнеш до правилния отговор. Имай доверие. Сърцето ти ще намери начин да ти го съобщи. А ти му благодари за това, че бие за теб, че носи и ти предостави всички информации за важните въпроси в живота ти. Отвори полека очи. Поеми дълбоко дъх. Върни се тук и сега. Изпълнен с обич и благодарност. Завинаги пряко свързан със сърцето ти.
Можеш да повтаряш това упражнение толкова често, колкото ти е нужно. А когато с времето станеш все по-сигурен в тази техника, в прилагането й, ще ти е нужно много по-кратко време, за да се свържеш със сърцето си и да получиш верния отговор на всичките ти въпроси. Благодаря за вниманието. Благодаря за доверието. Намасте.